любили, когато бяхме малки. Когато бяхме малки, мило любили, любов не знаяхме. Когато бяхме малки, мило любили, любов не знаяхме. Я сега пораснахме, мило люби, я сега пораснахме. Я сега пораснахме, мило любили, за любов страдание. Я сега пораснахме, мило любили, любов не знаяхме. Айго, уж съзбрахме на седянки, обулкини, маненко да поработим, да се видим, да се поприказваме, да се попяем. Тя никаква га няма. Тя и тя. Ми же почекаме, же доди, както. Дио, тя твой ще. Май. Май, дете пока. Ну да. Ти, здрасти, здрасти, ми е додека. Детка ти. Хубави ти, здрасти. Добре дошли, айде. Чакахме да дойдете. Я вижу, Люба и кръщата майка ти праши. Можем ли да поседим с вас? Конечно. Да погледам и да понаучите Може даже да Да чепкате вълна, моите. по едно рунце, да почепкате, да се поучите. Бога! Ай, манинко. Дето има вълна, кругом чепкай. Да. Где бе, чепкай. Ми работяте, конечно, как это това. Сидите дома, же крият кошничките, же погледнат старите ора, ко правихте те цяла нощ. Да. Пока покажете как да ги чупите. Дръпай. Дръпай. Да. А те? Вие додехте на поприлка. Ми тази вълна трябва най-напред да се острижи от овцата. Значи да вземат да го очистят. Значи сети да го опират. Хубаво изпрана. Значи сетни трябва да идат на влачанката. Вот. Значи да ga извлачат. Ще ние ще седим да го опредим. И тогава вече ще вземем нитки и ще предем чорапи. Ние сега ще го поизчистим, Да. И ще го изпратим двяти. Да идите да ги извлачите. На влачанките. Почекайте. Тъжбуна работиш и ще си има ли още? И има, конечно. И Вайсало, и май съди Да имате желание. Да. Да отадете да да таковат и как Шива на имаш ти щирки, булка, ти пет момиченца, трябва да се замислиш, че се сбира дрешник, макар по един орган да им приготовиш и те вече са пет. И душеци всичко трябва. И до Май всичко те давай да пеем. И же пеем. А же пеем. Сейчас ще ви разкажа напред за китката. Дето такова казах, за на пролетария. Дето бати. Аз тогава преди го ме беше и срам да разкажа. Да. А пък ще ви разкажа. Тук мъжи няма, де жени. И в нашето село имаше две дружки. Китката Вера и свирката Льоня. Те пролетарии биха, както им ги казват. Но и двете имаше тук в колхоза от горните села, от Бандакли или Самбатърли, не помня от кои села, шофера работя и те им пристава на тези шофера и отидаха в това. И се оженя там, свирката се взе в ръци и стана хазяйка, си такова, има семья, си гледа работа, си гледа отряд. А пък китката, тя не си остави за нея. И да. И колко се мина, живя само два докладни и се паре. И си доде в село. Си доде в село и тук да одише, да е разчорли на то раньше време, нашето време не е да излянеш не забрадена, но срамота биш. Пък тя имаше право красива коса. И те, като изляни, разпусната на коса, разчорлена, и дето види мъж избрани там до кръчмата или дето до магазин или мъж, особено голями иргени, дето за жени, и тя се заврати по картях, се заврати
И ко? И някой, а те... По-слаб? Да, таковаше, се подлегваше с тия. А пък аз, ние с Петката бихме години дълго бихме години. Година изиде. Защото на годия по троица и през 2 недели дядо, къшнил ми дядо, да, се спомина. Раньше се чакаше година да раздадеш и до годината ние ни правихме сватба. Дето година се мина, то лятно време, каква сватба? Ще чакате есента. Година изидие почти и 1 година и половина отдихме години. А те одим на уро и седят майки, баби, седят наредени, гледат за своите моми и за тако. И ето която баба задрями, или майките задрямат. Аз 4 очи, а те ме гледа, нивгаш ни задряма. Баба се викаше, той бъде по-голям от мен, Ирген, и тя се му викаше Лалеца Риграшко. И силно да беше и страх, че той да ни ме излъже до сватба. Пак той ще, али ще лалебиш? Не, нищо, ма вардиш и всичко, са пръсни урото, той ще ме доведе до дома и ми вика, все, аз като годиница искам да се поставим, никога да приказвам, да се позадирам. Той, отадай си, дома вашите ще се карат. И аз се отивам, вика. Раз да, пак той в това време, помислите, китките го чакат директно. И той с тия там се камбучат. Да. Вече се мина колко време. Децата ми беше вече колко отскокнали. И ми се призна. Един ден ми вика, читайте, а те си имал работа с китките. Аз ме дойдя, викам, да бих знаяла, че ще върна пръстено. Няма, че ще се съгласа да се жена за теб. Той ми вика, ще се простева. Доминирах и се пончия. Парим, като се оженихме, за да я ходи да го начина. Пак тъй. Такива работи. Да, ще се смяшно. Пак такива, но това време ми беше... Парим, знае откъде да го начиниш. Да. Такива беше работа. Какво да правиш? Добри шеги жени. Приказки, ай сега да изпяйте още една пясничка. Свати, ай. Някакво значиме. Върни, либи Маринче, не ми довадите, чией си имам река широка, не мой преминати. Чией си имам река широка, не мой преминати. И аз пак ще стана мраморна риба, пак за премина аз. И пак с тебе липи жадода, нали съм твоя аз. И пак с тебе липи жадода, нали съм твоя аз. Върни, липи Маринче, не ми довадите, чией си имам поле широко, не мой преминати. Чией си имам поле широко, не мой преминати. И аз пак ще стана шарено ягни и ще го припаса. И пак с тебе либи жадода, нали съм твоя аз. И пак с тебе либи жадода, нали съм твоя аз. Върни, либи Маринче, не ми довадите, чией си имам майка пипирка, не моите си жовя. Чией си имам майка пипирка, не моите си жовя. Тя изи пипирка, аз съм шекерка, пак ще се жовя. И пак с тебе либи жадода, нали съм твоя аз. И пак с тебе либи жадода, нали съм твоя аз.
Убави пясни, много убаво пяем. Както Любко, разкажи нещо, какво помниш от поприлките и от това? Аз на поприлка не удих, но запомних от моята мама. Моята родната майка на поприлки не ме разказва нищо. Но втората майка, дето ме изгледа, дето ме взе и ме изгледа, тя всичкото време ми разказваше, че одат на поприлки. Когато се сбират, бабата по средата обязателно ще бъде там хазяйката на тази къща, ще седи с тях, с момичата, по-позичко даваят ергенята. И който има вече мома с този ерген, си сядат рядом, диш са побарнат, диш са ощипат, но бабата внимателно гледа. Лампата, хотя че лампа горя, но обязателно там трябва контрол да има. Но мама си тъй викаше, баба Паша, че работим, станем събалям, го погледнем, то там припуснато, там изплесната петля. Ми трябва да се разплита, че да го направим, ще покажем събалям на майките, какво правихме. И тъй беше, какво да правиш? Тъй запомнихме ние, не знам кой как, но аз тъй запомних от моята мама. Да, майките, събалям трябва да покажеш на майките колко реда наши, колко това. Ако нямаш нищо нашито, все, до вечера няма да те пусне на поприлка. Нашивахме и до 2 часа и до 3. Заради това, са старали всичко да успеят. И да се позадират, и да нашият, и да... На другия ден пак да идат. Да. И те е било. Било интересно. Его, виж си, идиш да покажеш на майките, че пълна кошника с вълна. Аз вече чорапа доплитвам. Вот. Какво да правиш? Оне с разни нитки, трябва да е красив. Шарина. Моите внуци, тата годината е секрета на тях чорапи на децата да има тия, да не им мръзнат краката. И да е секрета от лятоска и на зимата, като дойдат им ги дам и... Я по-громко от тази за секирнико. Я изпяйте ги тази песен. Като одиш в вайсалота, познавам пуки старо. Ай, гидичка, бяла галабичка, ой, билялино, ягнишалино. Като одиш в карничката, познавам пупаничка. Ай, гидичка, бяла галабичка, ой, билялино, ягнишалино. Ой, гидичка, бяла галабичка, ой, пилигалино, ягнишалино. Като одиш и кирликата, познавам по пирлика. Ай, гидичка, бяла галабичка, ой, пилигалино, ягнишалино. Ой, гидичка, бяла галабичка, ой, пилигалино, ягнишалино. Ай, стига помаля пушка, да. Дай си да гончим чорапите, че да ни казват какво правихте. Червен флаг са, развава и ленчимо, червен флаг са, развава и ленчимо, от тука до Бухарест. И аз отидах за на юг и ленчимо, и аз отидах за на юг и ленчимо, за наято ни намярих. Най-намярих любовта и ленчимо, най-намярих любовта и ленчимо, най-намерих любовта. Любовта и сладко нещо и ленчимо, любовта и сладко нещо и ленчимо. Кой го люби, той го знае. Мамичко, не пини ми тия тази пясна. Първият път га чувам аз. Красива пясна. Иди, мамо, иди, малимо, долу юдонкини. Иди, мамо, иди, малимо, долу юдонкини. Чи попитай, мила, малимо, донкината майка. Чи попитай, мила, малимо, донкината майка. Донкината майка, малимо, и донкиню дейну. Донкината майка, малимо, и донкиню дейну. Ще ли да донка, малимо, донка юбавица? Ще ли да донка, малимо, донка юбавица? Донка юбавица, малимо, бяла галабица.
Донка Любавица, малима бяла голубица. Добре послушали? Добре попели. Трябва попели. Те поличка си изучим пак пясните. Мамо, я разкажи за своята младостта. Ти отиди на поприлка. Какво прави? Я разкажи. Най-напред одих и често одих. Най-напред лъжих и тата и мама. Тота дружка в малата нема, пък одих чеко буди и онаде, наконец улица Ленина, на тата. Дето Ир Василина, чек там одих. И мама вика, ти днеска по-поздно си даде, обаче бащата ни стана, обаче аз станах. Да беше станал, той ще си вземе я казал, де оди до сега? Пък далеко. И вече къде нас, въобще сам съм щапа. Сетне около Дона беше весело, от тота покойницата и Дона тоже на ония свет. Песни, все чека, аз да начина да пея. Весели жени, раньше народу беше простой, незавидни, весело, песни. Като дойдеше ред събота, всичкото село свири, то за едно, то за друго. Сейчас вече по-другому. Но оба това да одиш на поприлка, се сбират от разни краища, разни песни, разни шеги. И подшива телото, подшива сърцето, душата, да. Очень беше младостта красива и честна. Да, много интересно било. Очень много интересно. Нинчка, ти се наслуша разни истории на теб. Аз не искам някакво да разкажа, но да бъде по-тъй, да се посмеем повече, да се не се дигне на страните, пък тъй. Аз ще крив на другия, път като се сбирим и ще разкажа, да се посмеем. И Мария, да, хорошо. Пък вашето е много интересно. Аз искам някаква по-смяшна, да има по-впечатление от това, да го разказваме, да се посмеем. За друг път ще се приготвиш. Да, се приготвя, да. Хорошо, айде. То няма време. Те, зайди в слънцето, да. Закончи вече Чорапов. И ще отдадеме вече. Айде да изпеем на пясна. Какво отдадене, закончи и другия. И дай да поизпеем още една пясна. Може да им румнеха за Ивака. Да поналят нещо. Кампот ли, водичка ли, винце ли, каквото ще бъде. Дай Боже. Дай Боже, айде. Давай. Дима вино Червено радольолі білі, дима віно червено радольолі білі, даїда да саю пія радольолі білі, даїда да саю пія. Бука, ние тоже седиме и го едни ровно. Я заръча ми там, бати дето трябва да ви оди из двора, кажи му да донесе по едно стаканче да налее на жените, че вече изайде в слънцето, трябва да се пръскаме. И позамръзна жените. Ай по-обо, повикайте го вие. Батенци. Бате, где си? Тук съм. Я донес тук на жените по едно стаканче да ги почерпим. Добри жени, нашата е работа. Обязателно. И да. Само чакайте. Его, аз ще се занеса дома, ще покажа, че Чорапов го кончих. Ами аз колко къщи ще направя? Ами аз ще още заповярвам вълната. Кой почек на чепка? По-височки ли ще ги правиш? По-височки, да бъде топличко зимата. На другата седянка вече. Да. То тук виж много озори, аз съм ручих, много плетах тоже. Вземи сръбни, да. Пак довадете, не се стеснявайте. Молодец, че си рядом, его, кой чиз да не почерпи. Жени, спасибо, че додехте. Его поседяхме, си поработихме, попяхме. Нас не понаучихте Да, спомнихме. Си спомних младостта. Кое е било, то каквото било отиде вече далеко ми. Ай, за всичко хубаво, бати. Много здраве. Да си здрав и ти. Много здраве. Който изпратил и който донел. Да, на вашите крави тоже. Айде, пяхме, се посмяхме, си изработихме го, доказвам, че изработих. Его Чорапов. Те ще бъдат детски. Да, то на децата, на внучата вече. Ай, дай Боже здраве. Внучето голямичко вече. Нищо. Я да видим как Маруся.
Покажи. Какво става? Какво на шива? Какво наплети там? Или Да, какво на Рошка, шива? не искаш да закача. Ай, го. Я виж каква красота. Мамо, ми няма ни една шипка няма. Затова Мария саже, че Петрович. Виж как нашито, Еш, мамо. ме отдолу погледнете, я гледайте. Няма ни едно възел, чеш. Много възелиш. Това е раншата работа. Мишо, Шест младежо такова няма. Аз съм мъж, но такава работа още не съм видял. Видя ли? Дай Бог Много здраве. скъпо. каза чафотята. Виждаш какви са скъпости. Но не всички. Но те своите откупуват. Айде! Че вече трябва да се даде ми. Вино или рай. За ракия пари нямам, пък вода не пия. Дай Боже. Так, младеж, ще ви покана и вас. Ще ви видя работа, Но ми Едип много ни завършихме, но ще се понаучим. но кой по-малко, кой по-повече. Няма нищо страшно. Това в дълиш. Да. Пожалуйста, сравнете от нашето вино. Да не забравяйте пак да дойдете у нас. Очень ни драго, че взехте в компанията. Ще се учим и ние полекче какво да правим. Ми се научите. Тя да чепка, не сетни да плетем, за нашиване пъка ни набиваме. Мучкай. Булко, колко години не се видяхме, едвам се отих от командировка и те видях, че довадиш и ти на тея поприлка. Да, очень убаво работиш, вълната ти е важна, сръбни на здорове. Ай, женички, поседяхме. Да ставаме, че да си отдадем. Да, починахме, поработихме, и се видяхме, и си побяхме, и се посмяхме. Ай, да си отиваме, че... Виното ви посак? Да, закъсняхме вече. Айде в слънцето. Айде да си отдадем. Спасибо. Здравейте. Так, стань. Добър ден, скъпи едносельци! Както ви обещахме на последната нашата среща, днес ще ви кажем отговор на предыдущата загадка. За това време ние получихме няколко варианти отговора и искаме да кажем, че всеки вариант може да бъде ответ на тази загадка. Но днеска бати ще ви каже точно, Алис, какъв беше отговорил. Въпросът беше такъв. Един баща имаше два сина. Ребята беше молодци, му помага, той всегда им отиваше на срещи, но един ден те се попроси да ядат на уро. Той ги пусна, но им даде едно указание такова отцовско, да си додат двамата. От закон двамата и ние трябва да разсудим. Но ние разсудихме тъй. Консилиум сбрахме и решихме, че най-убав ответ това ще бъде сирни кити. На второто място седи гъста. Малкото братче казва на голямото: бате, айде да си отиваме дома. А че сирниките скъпи. Да ни драскаме два Да сина. ни драскаме два сирника. Ами как? Да. И меседника и гъста. Два пъти. Тати ще се кара, друг път няма да напусне на уро. Вот какъв бил ответ. Задаваме втора загадка. Делото беше в бабата. Живяли мъж и жена. Мъжо го вика Йовчо, пък жена му, който си не можех да го запомня. Тя се разболяла, легнала в Авдреи и се получи тъй, че трябва да се вика доктор, врачо. Ближайшият доктор, т.е. врач, Дойчо. Доктор Дойчо живял чак в Пандаклия. И тя му вика: Йовчо, впрягай воловите и давай, отивай
че аз може да се получи, че до събалям няма да ме има. Хорошо. Той вика, слушам, повинуюсь и впрягам и отивам. Впрегнал воловите посред нощ, луна няма, темно, де е пандаклия чек. Ко да прави? Кара. Стига до половината път и срочно се развръща назад. Като се развърна назад, по-бръжи дома, гледа на кухничката свети свето, на неговата къща. Лампата гори. Лампата свети, всичко убаво. Открива кухничката, пък тя се огади, че който си има, и вика, Йовчо, ами ти докара ли доктору? Той вика, аз не го докарах, аз си родех да ти кажа, а такова е нещо. Значи, като ще ти стане плохо, Като огадиш, че няма да те бъде. Като огадиш, че няма да те бъде, значи се выключи лампата. Дувни лампа. Дувни лампата. Тя му вика, хорошо. Воловете и пак тръгна в тази нощ. И той кара, се замислил човеко. Но тук се напрашва въпрос. За ко той и каза да угаси лампата? До срещани, другари.